В момента имаме стока и площадка, в която българският данъкоплатец е вложил над 3 милиарда и половина. И ако не вземем някакви мерки под тази стока, тя стоейки там, а тази стока не е домати и краставици, а са ядрени реактори. Казали сме първо, държавата си е извела поуките, че когато има задължително изкупуване на тока, произведен от дадена централа, това означава много по-скъпа енергия. Имаме опит такъв, негативен, и той после ни струва на данъкоплатците стотици милиони. ТЕЦ 1 и ТЕЦ 3 на Мариците. Затова сме казали, преговори само с евентуален купувач или инвеститор, ако той не иска подобен документ. Втори документ, който ние не можем и няма да позволя да се издава, това е държавна гаранция. Сиреч, държавата се задължава с плащане по тази сделка. Трето, ние можем да участваме в съвместно дружество, след като се отпишат активите от НЕК като държава, в рамките на това, което сме похарчили до момента, с такъв процент. Не мога да разбера каква е тази истерия. И ако не ги водиме тези преговори, няма да имаме обратната истерия. Защо се отнасяме безстопанствено към милиардите, които българският данъкоплатец е платил?